Здравейте хора, аз съм Green TNT и днес ще правим един челендж баскетбол. Знам, че в този канал вече има 100 такива, ама той вече няма да го трия. Айде, ти си първи. Добре. 10 ще видим. Айде, Пуло. Да знаете, Бобо е звездата на отбора. Окей. Още 9. Я какво да коментирам? Еми, че може да има някакви клипчета. Така, нали, на Clash Royale, Minecraft, нали, такива неща, Clash of Clans. Може би по-рядко. Да. И, нали, това ви го казвам само защото няма какво да коментирам, докато Бобо си хаби шутовете, така да кажем. Давай, Бобо. И 6 ли ти остава? Да, 6. Аз не съм толкова добър по баскетбол, колкото Бобо, но... Опа, извинете за това. Но... Това кош ли беше? Кош ли беше това? Кош ли беше? Ти ми кажи, когато направиш кош. И, нали, понякога мога и на CS нещо да снимам, някое клипче, нали, може. Пале. Окей. И Бобо завърши с 0 точки. Бобо, давай ти сега да решиш. Само дай. Как се казва поне дай? Така, моят канал се казва Бобо Play BG. Качил съм Free Kick Challenge. Ще правим Да. Браво, това кош ли беше? Не. На мен ми се видя като кош. Той на мен не се видя. Още 5 минути. Да, 5. Ще завършим наравен, защото и двама, които са Ама ако завършим наравен, може по още 10. Или не? да не ги бавим толкова по още 5. Да, може. Да не го правим дълъг, че... Много памет. Още 2, не, 3. Да. Не, 3 имаш. Да, 3. Много съм зле по баскетбол. Нищо трудното вече имам. Що казваш? Това искам да ви
Още една. Тая беше най-близко. Да, завършихме. Ти имаш още. 5. Давай. Така. О, то стана вече даже и 5 минути, бе, брат. Аре, дай. Беше много близко. Какво да кажа още за моят канал? Че... Това кош ли беше? Какво да кажа още? Ще качваме някакви такива влогчета. С футбол може също. Тая не беше ли предпоследна? Тая сега е последна. Нали е така? Да. И нищо. Накрая, ако пак завършим наравно, ще имаме по 2 решаващи вече. Ако пак се изложим, просто не знам вече. Това беше важно. Кош ли? Кош, нали? Бия, Боbo. Виж. И така. Това ще е, хора, от този клип. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, смажете бутона за лайкове, натиснете коментарите и какво друго да кажа? Нищо. И мисля, че това ще е. Така.